Абе защо одиш, Трина? Гледай газа. Куда има шахта? Ей, у кучу? Абе, въртете ли? Въртете ли? Въртете ли? Зоки, къде е? Въртели ли? Въртели ли, Зоки? Не е нормално, това, стvarno не е нормално. Ама що да го помогне? Не, бе, а. Абе, па защо не затваря? Защо не дойде да затвори? Ovo je stvarno strašna работа. Mile, Avto, kuću gledaj tamo, kuću vidi pomogne ako može. Avto, ništa ne boje. Vidi pomogni u kuću da ne ureće kako rekao.